Разговарям се с капитана Мартин Мечков. Една доста успешна година. Как я оценяш лично за тебе? Каква беше тя? За мен годината беше изпълнена с много емоции, много мачове, много голове. И искам да поздравя всички момчета за неуморната работа, която имахме през целия сезон. Да поздравя нашия треньор Станислав Жеков, защото без него ние няма да ще да сме това, което сме. Как оценяш... Да, слушам те. Да. Как оценяш колектива вътре в самия отбор? Колектива е изключително добър. Един от най-добрите колективи в Бургас, защото отбора е много сплотен, всеки се харесва с всеки и треньора прави такива тренировки, че всеки път сближава колектива все повече и повече. И какво искаш да кажеш на феновете? Те също имаха много сериозна подкрепа искам към вас. Искам да поздравя всички фенове, защото без тях и без тяхната подкрепа ние нямаше да продължим толкова уверени в себе си и да покоряваме нови върхове. Успех! Благодаря!